baby. Tu quieres estar hot, no, eh. Никога не съм бил толкова рано на това място. Суперско! Здравейте, драги зрители! Тук съм на едно уникално място. Доста време не сме идвали, не съм идвал. Искам да кажа, че някой ден ще дойда и пак тук с Пепито, с Даката, който иска с Светлин и т.н. Петю. Бътмиш. Тук е зона Бътмиш. Ето е долу базата военната. Тук е речица. В далечината се вижда малко. И както се вижда, тук е едно неповторимо място, голяма природа. Видох на една много ранна разходка, станах още по малко преди да изгрее слънцето и се чувствам прекрасно. Чувствайте се и вие така. Приятен ден, бъдете здрави и всичко най-най-добро.
Их, каква градинка пак кацна. Тук постоянно кацат разни извънземни.
Изхвърляне, о да! И много камънайци така. Страхотно. Че пак има тук лаяни. Спокойно, следури. Следури. Хубави. Сега на умрялото кученце, така и така съм тук в началото на тая пътечка. Хубаво да караш рано сутринта. Хладничко. Кеф. Yes. Fuck, won't you? Големи гуйненца. Ooh.
Това беше кирско. Стръмничко и кирско. Добро утро! Кеф. Это как было. Няма, не пада вече вишката.